приятели, аз съм Яни и добре дошли в канала ми. В момента уча в езикова гимназия Пловдив и ми е хобби да играя на различни игри с моите приятели. Обичам да опознавам нови места в България и да записвам своите приключения. В този канал ще видите най-различни гейминг видеа, които ще са раздообразени с влогове от цялата ни страна. Ако игрането на компютърни игри или карането на колела в града ви звучи вълнуващо, то вие сте попаднали на правилното място. Абонирайте се за канала ми, ако желаете да гледате как играя и да ви закарам на красиви места. Много съм развълнуван, че сте тук и ви обещавам, че ще си забавляваме.